Добър вечер, скъпи дами и господа. Добре дошли. Благодаря ви, че отново сте тук. За тези, които бяха и вчера, добре дошли на всички, които идват за първа вечер. Благодаря, че отделяте от вашето ценно време, за да го прекарате с нас. От името на Фондация Врати към познанието ви приветстваме с добре дошли. Тази вечер сме се събрали тук, за да чуем втората тема от семинара Модерна медицина. Наш гост е световно известният психиатър, доктор Тимъти Дженингс. Тази вечер ще говорим за депресия и чувство за безполезност. Има ли начин за възстановяване на ума без медикаменти? Оставя ни също така да говорим за зависимостите и за влиянието им върху личността, дали има траен изход от тях. Ще говорим за това доколко е голямо влиянието на убежденията ни над нашия мозък и какво е отражението им върху здравословното състояние на пациентите и на всеки един човек, разбира се. Ще кажа само няколко думи за доктор Дженингс. Той е сертифициран психиатър, той е психофармаколог, международен лекар, почетен член на Американската психиатрична асоциация. Той е бивш президент и настоящ член на Южната психиатрична асоциация, както и на Психиатричната асоциация на щата Тенеси. Той няколкократно е избиран за психиатър на годината в Съединените щати. Доктор Дженингс работи и живее в Чатануга, Тенеси. Исках също така да ви кажа, че на вашите столове сте видяли едни анкетни карти. Те служат за обратна връзка с нас. Или ако имате някакви въпроси към доктор Дженингс, може да ги напишете и на излизане да ги оставите на нашите разпоредители. Доктор Дженингс на следващия ден ще отговори на някои от въпросите. Това ще направи и днес. Ще отговори на някои от въпросите, които ни бяха зададени вчера. И сега е време да поканя нашия гост-говорител, доктор Дженингс и неговия преводач Гергана Гешанова. Good evening. And as we get started tonight, we're going to pick up and do a few questions that came in last night. Благодаря за това, че сте тук. Добър вечер. Избрахме няколко от въпросите, които вие зададахте вчера. Аз първо ще ги прочита на български, за да ги чуят останалите от вас и след това доктор Дженингс ще отговори. При толкова епигенетични предпоставки, следва ли, че повярването на човек в Бог е предварително предопределено? With so many epigenetics changes and possibilities, may we think that the belief in God is something advanced predicted? Yeah, no, it would be just the opposite actually. Не, напротив, точно обратно е. It's our beliefs that actually change the epigenetics and the gene expression. Обратно е, точно обратното е. Вярата променя гените и предизвика тези епигенетични промени. Not our epigenetics don't determine our beliefs. Значи не епигенетичните промени водят до повярване или променят нашата вяра. Следващия въпрос. Кога за първи път като учен се убедихте, че голямата наука и медицината се базират на Библията? When, for the first time, as a scientist, you understood that the science, the big science and the medicine, they are based on the Bible. So my view is that science and medicine are based on the evidence. Моето вярване, моето убеждение е, че науката и медицината се базират на доказателства. And for those who believe in the Bible, за тези, които вярват в Библията, the Bible says that God has revealed himself in two primary pathways, or actually three primary pathways. За тези, които вярват в Библията, там Господ казва, че той се изразява по три начина. Scripture. Едното е писанието, Божието слово. Science and nature. Другото е науката в природата, природната наука. And life experiences, how reality works. Това е и нашия житейски опит. And so rightly understood, и затова така можем да разбереме, there is never a contradiction between the two. Никога ще видим, че никога няма противоречие между тези трите. And if anybody has more questions about that, I've never had any science evidence that did not harmonize with the Bible. Always harmonizes. И трябва да кажа на тези вас, които питат, че аз никога не съм установил някакво противоречие в това, което науката казва и това, което пише Библията. Не съм установил такова противоречие в моят опит. So if you have a question about that, write it down and I'll answer it later. И днес имаме такива листчета и ако вие имате някакви въпроси, напишете ги, аз ще се опитам на няколко от тях, за да не губиме много време, да отговоря. И последното е въпрос, който сме избрали за тази вечер, е как се отразява Словото
думите при израстването на децата, езикът като въздействие от средата. How the words, the language gave their input on developing the children. The language or the environment, how do they... So is the question about which is more important, or the impact of the Yes, environment or the yes, language, yes. or the words spoken? Well, the words spoken are part of the environmental experience. Значи думите, които говорим, и езика, който говорим, това е част от заобикалящата ни среда. So children come into the world as basically blank screens. Децата, когато идват на този свят, са просто като една бяла дъска. They don't know anything. Те не знаят нищо. They don't know left, right, up, down. Те не знаят кое е ляво, дясно, горе, долу. They don't know the sky is blue and the grass is green. Те не знаят, че небето е синьо, тревата е зелена. And so they have to be told everything. Всичко трябва ние да им го кажем. And they assimilate what they are told. Те възприемат, асимилират това, което ние им казваме. But not just directly told, Но не само това, което директно им казваме, but what they experience, they assimilate. но също така те асимилират и това, което те самите преживяват. How many of you has Bulgarian as your first language? Колко от вас имат български език като роден език, като първи език? How many of you made that choice to be a speaker of Bulgarian? Колко от вас биха искали да бъдат говорители по български сега, да бъдат говорители? Why didn't you choose as a child to speak English? Защо вие, примерно, не изберете you choose your children to speak English? Why didn't they choose when they were children to speak English? А защо когато сте били деца, когато сте били манички, вие не сте избрали да говорите примерно английски? Because they assimilated what was in their environment. Защото човек така спонтанно асимилира това, което е около него, това, което го заобикаля. And now they see the world through the language of Bulgarian language. И сега тези деца, които израстват, виждат света чрез български език, това, което ги заобикаля. And that's how children assimilate the world around them. Ето така децата асимилират света около нас. Sometimes it can be healthy and adaptive. По някой път това е здравословно, което те възприемат. But sometimes it can be distorted and harmful. Но понякога това, което възприемат, може да бъде разстройващо и увреждащо. So children who are spoken to very critically and negatively, Затова деца, на които говорим много бързо и отрицателно, негативно, will internalize a worldview те създават в себе си такава една представа за света, in which they feel and think very critically about themselves. Те създават една такава представа и за себе си, и всичко критично възприемат, мислят за себе си. And unless they later in life reevaluate and change it, it can negatively affect their entire life. И всичкото това и в следващите години, по-нататък в живота им, може да окаже такова едно негативно въздействие. So, tonight we're going to talk about depression. Днес ще говорим обаче за депресията. And then one of my methods of teaching Един от моите методи за обучение, за учене, is try to teach people how things work. Е да науча хората, слушателите, да ги науча как нещата всъщност действат, какво се случва. And then connect with why and how things work, what we're doing. И да свържем това как работят нещата с това, което ние вършиме. So I'm going to give you some insight into what's happening in a person when they have depression. Затова искам сега да ви обясня какво се случва с човека, когато той има депресия. And then connect back many of the interventions we're going to make that can help prevent depression. И след това да видим много въздействия, интервенции, които може да направим, за да премахнем депресията. So what is depression? When we talk about depression, what do we mean? Ние говорим много често така говорим за депресията, но всъщност какво влагаме в това нещо? Какво разбираме ние под депресия? Depression is a complex brain-body disease. Депресията е едно заболяване комплексно на мозъка и на тялото. In which there are changes in the way the brain circuits are functioning. Това е една промяна, в която мозъчните вериги действат, which affect the body's immune system, която засяга и имунната система,
And that reacts back upon the brain, и се връщат отново това въздействие върху мозъка, causing cells in the brain to change their function. И това въздействие оказва влияние върху мозъчните клетки, върху тяхната функция. And gene expression in the brain to change. И също така експресията на гените. Now what makes somebody vulnerable to this? Кое прави това допустимо да се случи? And the vulnerabilities are genetics and the environment interacting. От една страна е гените, наследствеността ни, от друга страна е околната среда. When one neuron wants to talk to another neuron, когато един неврон иска да говори на друг неврон, the neuron sending the message този неврон, който изпраща съобщението, will release a little bit of a chemical called a neurotransmitter into the space between them. Той отделя едни химикали, мънички такива молекули химикали в разстоянието между двата неврона. That's called a synapse. Това разстояние между двата се нарича синапс. And the neuron that releases the chemical и този неврон, който приема тези химикали, has little vacuum cleaners called reuptake pumps. Има едни такива като вакуумни, като смукачки, като вакуумни такива екстрактори, които приемат тези химикали, which will suck the chemical back in, които приемат вътре в тях, обвиват като едно сакче тези химикали, to be used for the next signal. За да бъдат използвани по-нататък в следващи сигнали. Many of the antidepressant medicines повечето от тези лекарства, които са антидепресанти, will target those pumps. Спират тези помпи да възприемат невротрансмитърите. To shut them down. Остават ги тук вътре в тази среда. So when a neuron releases its chemical, така че когато се отделят тези химикали в синапса, it stays out in the synaptic space longer. Те седят в този синапс по-дълго време, sending the signal more steadily. Изпращайки по-сериозни, по-силни сигнали. They discovered that they discovered a gene variance in the human genome. В този човешки геном са открити някои гени. On the gene that codes for the pump that takes back up serotonin. Открит един ген, който има отношение именно към това придвижване на серотонина. You can have either a short arm version or a long arm version. Интересно е, че този ген има кратки версии и дълги версии. Which is the S's represent the short arm version, the L's represent the long arm version. Не знам дали виждате там, но кратките се наричат S от short на английски, а дългите се наричат L от long на английски. And when they first discovered this, they noticed that people with the short arm version had much more depression than people with the long arm version. Първите изследвания показали, че хората, които имат по-къси версии S от този ген, са по-като че ли предразположени, но при тях по-често се среща депресия. And when they first discovered that, they go, "Oh, we found the gene that codes for depression." И тогава учените си казаха: ние намерихме гена, който има отношение към депресията. But then they looked a little closer and they discovered something else. Обаче, когато по-дълбоко така разгледаха нещата, установиха, че има още нещо. The short arm version does not code for depression. Кратките версии, S-версиите, те не са причина за депресията. It codes for sensitivity to the environment. Те обаче са носители на една по-голяма чувствителност към околната среда. So people with the short arm version who are raised in traumatic or abusive homes, ако такива хора с къси версии израстват в един дом, в който има по-травматична обстановка, or highly stressful много childhoods, стресираща обстановка, have more depression than people with those same stressful childhood with the long arm version. Значи тия хора с късите версии, ако растат в една лоша обстановка, стресираща, по-голяма вероятност има да развият депресия от тези, които имат дълга версия на този същия ген, но живеят в същата стресираща обстановка. But if you have the short arm versions of this gene, обаче, ако имате тази къса версия на гена, and you're raised in a loving, nurturing home, и отивате живеете в един дом, който е така с една хубава обстановка, обичаща, грижовна, you have less depression than people with the long arm version, and you end up being a leader in society. Но тогава тези хора с късата версия, които живеят в една хубава обстановка, нищо, че има такава къса версия, те няма да развият такава депресия и даже ще станат лидери в обществото. It's the genes and the environment interacting. Така че гените и околната среда си взаимодействат. And that's what this slide shows. Ето тук този слайд показва следното нещо.
So the blue bar represents people with no trauma in their childhood. Значи тази синята колонка показва са хората, които не са имали никакви драми, никакви травми по време на своето детство. The green bar, probable trauma. А тези зелените показват, че може би някъде е имало някакви травматични ситуации. And the red bar, severe trauma. А докато в червената графа показва, че тук е имало много тежко, сериозно, така лошо преживяване. And the grouping on the left are two copies of the long arm version. Най-лявата групичка, това са тези, които имат дълга версия на гените. Изчезна нещо картинката ни. We lost our projector. And the grouping on the right represented people with the two short arm versions. Хората, които бяха най-вляво с тези големите високите колони, те бяха пък тези, които имаха късата версия на гена. And the grouping in the center represent people with one short arm and one long arm. А пък тези, които са в средата, те са много интересна група. При тях, понеже всеки има от майка си и от баща си по два гена, единият е къс, другият е дълъг. Now we're going to wait for it to come on. А може би трябва мънинко да почакаме, докато техниката се оправи. Трябва да се завърти тук нещо, машинката, докато светне. Ето, включи се вече. They have the picture on the screen. No, they do? They Okay. do, да. So, you notice in the long arm version, if there is, in the short arm version, if we have trauma, they have much more depression than the people with the long arm version with the Значи, trauma. най-десните на вас, тези, които са с късите гени, при травматична ситуация имат най-много депресия. But if they have no trauma, represented in the blue bar, then those with the short arm version actually have less depression than people with the long arm. Обаче, ако ви прави впечатление тук, ето аз имам даже едно такова нещо да свети, тези, които са с късата версия, ако живеят в обстановка, в която няма драма, те въобще не развиват депресия. So genes are not determining this. Genes are making one vulnerable to environmental experiences. Значи, гените не определят това нещо, те просто казват, че може би да се случи така, но и обстановката на околната среда също има твоето значение. So I want to walk you through a brain circuit. Сега да видим нещо за мозъчните вериги и мозъчните структури. And I use the metaphor of a fire alarm in a school. За да стане по-разбираемо, аз използвам една метафора като пожарната аларма в училището. The little red box on the wall that you pull to set off the alarm. Лично аз не знам какви са алармите в училището, но той разказва, че в училищата имало една червена кутия, която трябва да се счупи, когато има пожар, за да кажеш и алармата да я задействаш. That is our amygdala. Сега, алармата, това е ето амигдалата, това е бъдемовидното тяло. And when somebody sets off the alarm, it not only alerts the people in the building, Значи, когато някой включи алармата, това не е само предупреждение за хората, дали, че нещо става, but it alerts the emergency operator. обаче веднага алармата включва оператора, в нашия случай български 112. And in our brain, the emergency operators are hypothalamus. Хипоталамуса е този оператор 112 в нашия мозък. Now, when the emergency operator gets an alert on her screen, fire at the school, what's she supposed to do? Значи, когато този оператор 112 получи това съобщение, че в училището има пожар, какво ще направи той? Dispatch emergency responders, right? Той веднага трябва да изпрати някакви служители на спешна помощ, за да реагират по някакъв начин. So when our alarm in our brain fires, it alerts our emergency operator, our hypothalamus. Значи, след като алармата е задействана и хипоталамуса като оператор е обявил, вече знае, че има проблем. Which calls in emergency responders from our adrenal glands. Хипофизата помага да се изпратят сигнали до надбъбречните жлези, които именно са тези, които реагират по спешност. Това е спешната бърза помощ. Adrenaline and glucocorticoids. И т.е. пожарна команда, извинявайте. Като отделя хормоните на надбъбречната жлеза, глюкокортикоидите. And when the emergency responders arrive at the scene of the fire, разбира се, веднага тези служители на спешната служба отиват там, където се е случило пожара в случая. There's a fire chief who assesses how big the blaze is and how many responders we have.
Трябва да има някакъв оператор, някакъв администратор, който да установи колко са тези служители, които са дошли, дали са достатъчни, за да потушат пожара. And calls back to the emergency operator and says, even though the alarm's still on your board, we've got enough. You don't need to send any more. И той тогава изпраща съобщение и казва, те са ни достатъчни, нямаме нужда от повече. В случай няма нужда от повече глюкокортикоиди, достатъчни са, те ще оправят нещата. And the hippocampal neurons in our brain В нашият случай има един началник на пожарната и това е хипокампуса. have receptors that register the rise of those stress hormones. Той регистрира нивото на тези хормони от надбъбречната жлеза. And when they hit a certain point, they will signal to the hypothalamus, we got enough, you don't need to И send когато anymore. този хипоталамус регистрира, че нивото на глюкокортикоидите от надбъбречната жлеза е достатъчно, той изпраща сигнал до хипоталамуса, че повече не са необходими. And then at the school, there's an administrator В училището има един администратор. who assesses whether some child is playing a prank or whether this is a real fire. Той трябва да установи дали все пак това наистина е пожар или някои деца така си играят, нещо на шега правят. And in our brain, that's the dorsolateral prefrontal cortex where we do our И thinking. ролята на администратор в нашия мозък е тази дорзолатерална префронтална кора, ето тук в челния дял на мозъка. So how this might work in your life? Как на практика обаче това работи в нашия живот? You might be walking along one summer day in the park, Ето, например, една лятна вечер се разхождам аз в парк. and you step forward in the grass, Ходя се така по тревата, and you see something black and slithery down by your feet. обаче изведнъж с края на окото се виждам нещо черно и такова хлъзгаво. Yeah. And Yes. what's likely to happen? Какво тогава се случва с мен? Какво се случва? Your alarm will fire, call your emergency operator, Веднага, разбира се, алармата алармира, тя събужда хипоталамуса оператора, call in those emergency responders, той вика надбъбречните жлези, които отделят по спешност. your heart rate picks up, your blood pressure goes up, И веднага сърцето ми почва да бие повече, кръвното ми налягане се вдига. and you run 2 or 3 steps away, Бягам 3-4 стъпки вече, избягвам от това нещо, което съм видял там. and then the prefrontal cortex catches up and says it's just a rubber hose. Обаче тогава челният дял на мозъка, този префронтален дял, казва, чакай, спри. Have you had something like this happen? Това е само един мъркуч. Ето така се случва. Един някакъв гумен мъркуч. Не е някакво страшно животно. I just taught you a very important brain circuit. Всъщност, аз сега ви описах един изключително важен мозъчен кръг, мозъчна верига. When you get frightened, when your alarm circuitry fires, Когато тази алармираща, тази верига за алармата така се възбуди, one of the jobs of the prefrontal cortex една от ролите на този администратор, този челен дял на мозъка тук, is to evaluate the threat е да оцени наличността and turn off the alarm. и ако види, че достатъчно са тези средства, които са отделени за за потушаване на проблема, изключва алармата. Изключва я. Many people with mental health problems have difficulty turning off their alarm circuitry. Много хора с психични проблеми имат, с психични разстройства имат проблем точно тук. Да изключат алармата. Chronically stressed, worried, anxious, Един хроничен стрес, безпокойство. ruminating negative thoughts. Това са едни такива негативни мисли, които постоянно се въртат в главата ни. And when somebody has depression, И когато някой има депресия, the circuits of the brain are out of balance. Тези вериги, тези мозъчни вериги в мозъка нарушава се техния баланс. The prefrontal cortex is underactive. При депресията тази част от челен дял на мозъка е потисната. So people have a hard time concentrating, focusing, problem solving. Хората по-трудно могат да се концентрират, да разсъждават, да решават своите проблеми. The anterior cingulate cortex. Тази предноцингуларна кора, тук пак някъде в тази област на мозъка, This is where we experience compassion and empathy for other people. тя също е потисната. Това е тази част, която ние изпитваме състрадание, милост, съчувствие към другите. And where you make choices. I choose to do this. I choose to do И that. това е този център, тази област, мозъка е тази, с която ние правим нашите избори. Да правиме това или другото. When people are depressed, this part of the brain is underactive.
Когато човек е потиснат, ето тези две части са, когато човек е в депресия, тези две части са потиснати. So people feel emotionally disconnected. И хората някакси така емоционално са отделени, като че ли от And they ситуацията. have a very difficult time making choices. И им е много трудно да правят избори. The part of the brain решение. above the orbit of the eye Тези други части на мозъка с сложните названия вентромедиална префронтална кора и орбитална префронтална кора, ето ги тук така на картинката. This is the part of the brain that gives you a conviction of wrongdoing. В тези части на мозъка се формира нашето убеждение, че правиме нещо недобро, нещо лошо правиме. When you're doing something wrong. Когато ние правиме нещо лошо, ние получаваме едно такова убеждение точно от тези центрове. But when people are depressed, this part of the brain is overactive. Интересно е, че когато хората са в депресия, точно тези части на мозъка са свръхактивирани. So they get this feeling like they're not good enough and nothing they do is good enough. И от тук се ражда чувството, че каквото и да правят, не е достатъчно добре. Не го правят по най-добрия начин, но такова чувство постоянно неудовлетворено от това, което вършат. And then the amygdala is overactive. И амигдалата също, бъделовидното ядро също е активирана. Causing a chronic sense of uneasiness, dread, worry. Тя създава едно постоянно напрежение, тревога в човека. And then the nucleus accumbens И nucleus accumbens is where we experience pleasure. ето го тук, да, това е центъра, който е свързан с удоволствието. When something positive happens and it feels good, that's the nucleus accumbens. Когато нещо хубаво се случи и ние се чувстваме така добре, ето тук nucleus accumbens е отговорен за това. But when people are depressed, this part of the brain is unresponsive. Обаче, когато хората са в депресия, този център е потиснат. So people, even when something good happens, when they're depressed, they get no joy. И даже нещо хубаво да се случи на такива хора, те не изпитват радост. Understanding these imbalances, Разбирането на този дисбаланс, anything that moves the brain circuits in this direction will contribute to developing depression. е важен, защото ние разбираме, че всяко нещо, което доводи до нарушаване на този баланс в нервната система, води и до депресия. So I'm going to tie together some pieces from last night. Нека да свържем това, което говорихме вчера. Remember we talked last night about high stress during pregnancy. Ние говорихме вчера за високия стрес по време на бременност. And how the babies that were being formed if mother was highly stressed. И как се отразява това на бебето, което расте, на този блуда, който расте, при майки, които се намират в силен стрес. Alters the developing brain's amygdala. Което променя амигдалата на бебето в мозъка на бебето. And these children are born with greater vulnerability to depression later in life. И тези деца се раждат с една много по-голяма вероятност да развият депресия от други. Because they're less capable of calming or turning off their amygdala. Защото те не са в състояние да изключат своята амигдала поради стреса, който майката е преживяла по време на бременността. This is why traumatic and stressful childhoods increase risk of По същия начин, стресиращото детство също допринася за развитието на депресията. Because it's increasing activity in the amygdala, impairing the ability to calm it. Защото засилената активност на амигдалата намалява възможността тя да бъде успокоена след това. A 25-year study funded by the National Institute of Mental Health Националният институт за ментално здраве в Америка прави едно 25 годишно проучване, found that young people are more negatively affected by което установява, че младите хора са много повече негативно засегнати от conflict in the home more than divorce and separation. Значи, младите хора в семейството са много повече засегнати от конфликтите в дома, отколкото от разделянето и развода на техните родители. In fact, the healthiest homes that the studies show that kids do best in Значи най-добрите домове, в които децата се чувстват най-добре израстват, are a two-parent home where there's loving, nurturing support and low conflict. най-добрите домове, в които може да се осигури добра обстановка за децата, това е където има двама родители, в една обичаща, грижовна, с хубави взаимоотношения, без конфликти семейна среда.
But the next best home in which kids do the next best, not as good as the two-parent, but next best. Значи не най-добрите, но следващите пак така добри семейства са, т.е. ситуации семейни са. Is a single-parent home where there is loving, nurturing support and low conflict. Това е когато може да има един родител, но отношенията са обичащи, добри, нежни, разбиращи, въобще една хубава обстановка. Макар и с един родител, но без конфликти. And the third best, where kids do worse than those two, и на трето място, нали, не като тези първите две, но на трето място, но все пак още добре, is a two-parent home where there's constant arguing, fighting, and conflict, and it doesn't have to be violent. This is A two-parent home, mother, father in the home, and Yes. they're arguing and fighting amongst each other all the time. This is not good. This is worse than the other two. Много по-лошо от тези двете обаче, да имаш двама родители, но те постоянно са в конфликт, да се карат постоянно. Не на детето, но помежду си. It doesn't have to be violent. Няма защо, без да има насилие. It's just critical, negative arguing all the time. Обаче постоянно нали, може да не се бият, да се пребиват, нали, в такъв смисъл, но постоянно има едно негативно отношение, едно критикарско отношение между родителите в семейството. And the worst home of all Но най-лошото is семейство, a single parent home when there's constant arguing, conflict and fighting. когато има един родител и постоянно в дома има конфликти, негативно отношение, караници, критикарство и така нататък. So adolescents who grow up in homes in which there was a lot of conflict, млади хора, които израстват в семейства, в които има много конфликти, have increased suicidal thoughts, depression, behavior problems, drug ето dependence. тук пише, че имат повече мисли за самоубийство, депресия, емоционални, поведенчески проблеми, зависимости и посттравматични разстройства. So anything that imbalances our brain circuits Така че всяко едно нещо, което нарушава баланса на нашите мозъчни структури, contributes to increasing risk or likelihood of depression. Увеличава риска да развиеме депресия. So unresolved guilt, unforgiveness, grudge holding. Това са някакво чувство за вина, липса на прощение, да простиш на някого. So I'm going to teach you about the salience network. Сега нека да кажем няколко думи и за така наречената мрежа на значимостта. Само тук ще отворя една скоба. На български няма буквален превод на този английски термин. И затова, благодаря на преводачите, които са превеждали слайдовете, са го нарекли така. Значи това е една невронна мрежа за оценяване на значимостта. Did I say that much? Да. Той не говори толкова много, това е от мен, извинявайте. So salience means relevance or significance. Значи, това е една... чрез тези зони в мозъка се отчита стойността, значимостта на едно събитие или някакъв факт. As sensory information, sight, sound, touch, значи, тази информация, която ни получаваме от сетивата, очи, уши, докосване, нали, вкусове, получаваме я. comes into our brain, it passes through the thalamus, Значи, тя влиза в мозъка и влиза тук в таламуса. and on its way to its ultimate cortical destination. И оттам тази информация отива в тези корови центрове. If this sensory information is a threat to us, ако тази информация е важна, атрактивна за нас, then the amygdala will tag it тогава бъдемовидното ядро така я отбелязва, маркирия. and immediately shoot it up to your dorsolateral prefrontal cortex. Значи тази информация, която идва тук, бъдемовидното ядро, ако оцениме, че е значима, той я маркира по някакъв начин и я изпраща тук горе в кората, тази фронтална кора, отзад в другият възел. Hey, this is important. Pay attention. Deal with this. И тогава, все едно, че амигдалата казва, ето това е нещо много важно. Обърнете му внимание. And much of the other sensory information just passes through and you don't even notice it. Другата информация, която минава покрай нас постоянно, тя чисто и просто минава и се заминава. How many of you can hear this squeaking up here? Колко от вас чуват това скърцане тук под моите крака? You can hear that? Чувате ли го? That's been happening the entire time I've been up here. Значи това нещо става постоянно, откакто аз съм тук, скърцането. And those sound waves have been passing through the atmosphere. И това нещо, което се разнася по този начин, този звук в атмосферата. Hitting your tympanic membrane. Вие усещате, чувате го, усещате го и го запомняте. Activating your acoustic neuron.
то активизира вашите неврони, за слухови неврони. Sending a signal through your salience network, through your thalamus. Изпраща сигнали тук в таламуса. And your salience network is unimportant and you didn't even notice it until I pointed it out to you. Обаче, защото стига до вас, вие го възприемате, регистрирате го, обаче си казвате, какво е сега? Това не е нещо много важно, тук е нещо скърца, нали? Не толкова съществено. But what would happen if you smelled smoke like this building was on fire smoke right now? Обаче, какво ще стане, ако в този момент вие почувствате една миризма, все едно, че тук има пожар, пушек. Would your salience network let you ignore that? Ето тук тази мрежа на значимостта ще оцени по някакъв начин това, че вие усещате пожар. Or say, hey, pay attention, that's important. Тогава веднага ще получите едно усещане. Обърнете внимание, тук нещо става, нещо важно, нещо се случва. And then it sends it right here, and let's make a plan to deal with that potential И тогава импулсите ще се изпратят тук до кората и веднага човек ще прави план, как да реагира, какво да направи, как да се спаси. Sometimes the salience network becomes disrupted. По някой път обаче тази мрежа се нарушава. And if it becomes disrupted here. И нарушаването става ето тук, някъде в тази област на мозъка. And if that happens, then the signal is not sent to the higher cortex, it goes to the orbital cortex. Така, остава, че този сигнал не отива до кората на мозъка, където да се асимилира, а остава тук някъде на подкорово ниво. Now the normal job of your orbital cortex Нормалната функция на тази орбитална префронтална кора is to give you a conviction of wrongdoing and redirect you away from doing inappropriate things. Значи нейната отговорност е да ви даде сигнал, че това, което вършите, не е правилно и да ви даде насока как да го вършите правилно. For instance, например, if you stood up in this room right now, ето сега, например, седите тук в тази стая, в този зала, and started to take your clothes off in front of the rest of us, и започва сега някой, примерно, седи пред вас, сега и започва да си съблича дрехите. your orbital cortex will start firing like crazy. Веднага тази орбитална префронтална кора ще почне да гърми. Какво правиш? Don't do it. Не го прави. You get real uncomfortable. Това ще се чувстваш страшно неудобно. Aren't you glad you have an orbital cortex? Радвате ли се, че имате такава действаща, съществуваща префронтална орбитална кора? Хубаво е, нали? So what happens when this becomes disrupted? Това, което се случва, когато се наруши тази мрежа, the signal goes into the orbital cortex, значи този сигнал стига до тук, до тази префронтална орбитална кора, which gives a conviction of wrongdoing, която ни дава убеждение за нещо погрешно, че става. And we get negative ruminating loops going. И тогава започва едно зацикляне тук в тази област на мозъка. You ever know anybody with negative ruminating loops? Знаете ли такива хора, които имат такива постоянно негативни мисли, които така се въртат и не спират главата? Now there's one place in life where most people do this transiently. Има един момент в живота, когато всички правят това нещо. And that's in the aftermath of a major life loss. И това е, когато ние имаме най-големите загуби в живота, когато губиме близки хора. Like the death of a loved one. Например, когато губиш човек, когато обичаш. Instead of dealing with it here, тогава вече не можеш да включиш кората със съзнанието. People go, no. И тогава хората казват, не. No. And so the signal goes here. Тогава сигнала си остава тук. Това съзнателно го правим. И казваме, не ми се мисли за това, не искам да го приема и сигнала си остава тук. And they get a conviction of wrongdoing. They say it's my fault. И започват тогава често пъти да се зараждат такива едни мисли. Аз съм виновен. If I would have kept them on the phone 10 extra minutes, they wouldn't have been in the intersection when the truck ran the red light and hit them. Малко дълго го разказа, но значи аз съм виновен. Нещо съм закъснял с 10 минути или съм отишъл по-бързо или нещо съм направил. Аз съм виновен, че се е случила тази голяма загуба. It's my fault. If I bought that airline ticket for them, if I had put them on the different flight, they wouldn't have been on the one that went down. Аз съм виновен, защото купих билети за този самолет. Ако бях купил билети за друг полет, нали, а този полет, да кажем, е катастрофирал, нямаше да се случи това. It's my fault. I knew they were depressed, but I was tired and just worked a second shift. Значи аз съм виновен. Знаех, че той е депресиран, ама трябваше да бъда до него, ама не бях. But if I had gone over last night, maybe they wouldn't have killed themselves. Ако бях излязъл заедно с него, може би той нямаше да сложи край на живота си, примерно. Most people do this transiently in the aftermath of a life loss. Transient for a short time. Много хора преживяват за кратко време тези зацикления, тези лоши епизоди.
Now, what disrupts the salience network? Така, значи какво разрушава тази мрежа на значимостта? Denial, refusing truth, believing lies. Значи, вярване в лъжи, отхвърлянето на истината, неприемането на истината, отрицанията, постоянните отрицания. Exploiting others and refusing to make it right. Експлоатирането на другите по някакъв начин и извършването на някакво лошо нещо спрямо тях, чувството на вина и отказа да проявиш съжаление, да се покажеш за това. Having somebody do you a wrong and you refuse to forgive. Ако някой е направил лошо, ти е направил нещо лошо и ти откажеш да му простиш. Have you ever seen somebody looping on an old grudge? Виждали ли сте хора, които така дълго време изживяват една такава злоба? Somebody cheated them 30 years ago and they're still complaining Някой about ги it. измамил преди 30 години и те все още помнят и си го държат това в главата. So what connects the salience network? Това, което свързва, Connects it. което възстановява тази мрежа на значимостта, Truth, repentance, and forgiveness. Истината, покаянието и прощението. So what if the amygdala doesn't come? Какво се случва, ако тази амигдала, която е алармата в нашия мозък, не се успокои? What's the problem if we keep all this negative looping energy going? Какво става, ако постоянно сме в такова едно негативно състояние, с тия цикли постоянно в негативен план? Well, the amygdala will activate our sympathetic nervous system. Активира се под действие на тази засилена дейност на амигдалата симпатикусовата нервна система, Which activates our immune system. която пък от своя страна активира нашата имунна система. Now, why would that happen? Защо се случва пък това? Because the immune system is to our body what a national guard is to a nation. Защото имунната система за нашето тяло е това, което е националната армия, гвардия за нашата страна. And the National Guard is to protect the nation from invasion. Значи националната ни армия, тя пази страната ни от някакви външни нападения. Your immune system is to protect your body from invasion. Имунната система също ни пази от някакви външни нападения. We have two types of immunity. Имаме два вида имунитет. We have an acquired immunity. Имаме един придобит имунитет. We exploit this when we give people vaccines. Това го постигаме с вакцинациите, които се извършват. You give somebody a vaccine, you give them dead enemy invader. Когато слагаме вакцина, ние слагаме едни умъртвени всъщност такива вражески агенти, нападатели. Polio vaccine. Например, за полиомиелит вакцината. Dead polio virus. Това са убити, унищожени вируси на полиомиелита. But they still come into your body carrying the flag of their nation. Обаче те все още, като навлизат в организма си, той прави една хубава така аналогия, носят своя флага на своята националност, своя флаг. Which we call an antigen. Ние наричаме този флаг на вражеският агент антиген. And your immune system sees, look at all those invaders from the land of polio. Нашата имунна система вижда този флаг от този антиген на врага и казва, охо, тук имаме враг, антиген, вируса на полиомиелита. Let's go train up a bunch of soldiers to be snipers to kill those guys. И тогава има войници, тази имунна система, която е с снайперисти и които са готови да убият този враг. And we call those antibodies. И тези снайперисти ние наричаме антитела. And for the rest of your life, if you've had the vaccine, и ако имате вие ваксина до края на живота ви, the immune system will watch your bloodstream. Вашата имунна система така обикаля се намира във вашата в кръвта. And if any invader comes in carrying the flag from the land of polio, и ако се появи такъв някакъв антиген, някакъв враг с такъв един антиген като флагче, they will kill that invader but leave all the other invaders alone. Тя ще убие този враг. Това е ролята на имунната система. Well, I want you to imagine you're out maybe visiting my part of the country in Tennessee. Ако, например, се окаже един пример, че вие дойдете на гости в моята страна, в Тенеси дойдете. We have black bear in Tennessee. Ние имаме черни мечки в Тенеси. And you're out on a trail on a hike.
И ако отидете така на едно такова пътешествие, на една разходка, and you планината, come around a corner and there's a black bear on the trail. и както така се разхождате, изведнъж за тъгъла излиза пред вас една черна мечка. Your alarm's going to fire. Веднага алармата във вашия мозък ще почне да It's going to alert трещи. your immune system. Prepare for invasion. И тогава вашата имунна система ще каже, приготви се за настъплението. But you don't have any idea what kind of invaders are going to be invading. Обаче ти нямаш някаква представа, като виж мечката, какъв ще бъде този вражески агент, който ще атакува твоето тяло. If you get bite marks or claw marks, if they bite you or scratch you, they'll be invaders. Но ако аз се впадна в лапите на тая мечка, сигурно ще бъда отдраскан. So we don't have time to train up any snipers, antibodies. Обаче не знам точно, нямаме, това става за много кратко време, какви точно антитела да се подготвят за да противодействат на тези мои наранявания. So we have another type of immunity. Затова, за случай като този, ние имаме още един вид имунна система. And that's called our macrophages, Това са нашите макрофаги, which is our innate immunity. което е нашия вроден имунитет. Now, I understand that do you guys have a lot of guns here in this country? Искам да ви дам един пример. We have lots of guns in America. Do you Имате guys ли have вие в guns? България много пушки? No, yes, no? No. So I have to educate you about guns. Тогава аз малко искам да ви обуча за пушките. Okay? Do you know what a shotgun is? Знаете ли какво значи такава пушка, шотгън? Айде, някой помогне, шотгън, някаква пушка. See, a rifle shoots one bullet. Значи той има такава пушка с един патрон, който излиза и стреля. A shotgun has a cartridge with 50 pellets in it. Едното е със съчми. Значи има пушка, която има един куршум в нея, нали, пушка, а има такава, която има, ако разбирам правилно, съчми. Много такива неща, които излизат. So when you fire a shotgun, you get a wide scatter shot. И когато ние стреляме с тази със съчмите, тогава се получават много дупки, дали не само една, а много дупки. So their innate immunity Нашата вродена имунна система is like a home invasion, and you've got a shotgun. и ние имаме точно такава пушка с съчми. You hear the invader, Седя си вкъщи и чувам някой, че е да влиза. you point your shotgun and blast, boom, Взимам тая пушка с съчмите и стрелям по него. you get a wide scatter shot. И обаче ще имам много такива съчми You get the invader. Ще убия този нападател, който е. But what else just got damaged? Но какво още, освен нападателя, ще бъде унищожено? Your house just got damaged. Моята къща ще бъде унищожена. And in our metaphor, the house is your body. В нашия случай, нашата къща, това е нашето тяло. Under chronic unremitting stress, Ако ние сме в един постоянен, перманентен стрес, your macrophages kick on, тези макрофагите, тази вътрешна имунна система, And те they се увеличават and they begin releasing inflammatory cytokines. и те започват да отделят възпалителни цитокини вещества. This would be analogous to the pellets in your shotgun, what would kill the invader. Това са като тези съчмите, които искат да убият нападателя. But you don't have an invader. Да, ама че сега ние нямаме нападател. You're just walking around your house, blowing holes in your house. Аз сега просто се разхождам около къщи. So under chronic stress, these inflammatory cytokines damage insulin receptors. Но ако такива вещества се отделят, те засягат много нещо в моето тяло. Първо инсулиновите рецептори, Which increase your risk of diabetes, obesity, high cholesterol, което от strokes, своя heart attacks. страна дава възможност да се развие диабет, наднормено тегло, холестерола да се повиши, да се получи даже миокарден инфаркт, инсулт и даже автоимунни заболявания и плътността на костите. How many were here last night? Кои от вас бяха тук тази вечер, миналата вечер, снощи? So last night I showed you the study about children who were traumatized, Вчера ви разказах за едно изследване за деца, които са преживяли травма that they followed for 32 years, и са проследени в продължение на 32 години. and then how many developed depression and how many developed the diabetes and obesity. И беше проследено колко от тях са развили депресия и колко от тях са развили диабет, затлъстяване. This is showing you why. А това, днес, което говориме, ви показва защо тези деца развиха това. Anything that imbalances the brain circuits and turns on your amygdala, И защото всяко нещо, което нарушава баланса в моят мозък и активира амигдалата, chronically, хронично, особено това, ако стане постоянно, turns on the immune system.
то активира моята имунна система, which increases inflammation in the body, което пък от своя страна засилва възпалението в тялото, в организма, cause an insulin resistance and these other health problems. което предизвика резистентност към инсулина и всичките тези резултати, които вие виждате тук написани. And then these inflammatory changes react back upon the brain. Интересното е, че след това тези възпалителни промени обратно въздействат върху моят мозък. Damaging both the white cells, the glia of the brain, като разрушават, като нараняват бялата мозъчна тъкан, тези глиални клетки, impair the brain's ability to sprout new connections and make new neurons, което пък от своя страна води до нарушаване възможността да се създават нови нервни клетки и да се нарушават и да се създават нови връзки между нервните клетки. And these are the changes that are corresponding now with depression. И ето всичките тези промени в края на краищата водят до депресия. So this is a scan, a PET scan. Това е един скенер, PET скенер. The scan on the right is a non-depressed brain. Този на вас в дясно е на един човек, който не е депресиран. Ако го виждате добре, вие го виждате тук на другите картинки, да. The one on the left is someone with depression. Този левия е на човек, който е в депресия. The bright yellow areas тези светли, хубави жълти, такива светли участъци is showing activity, firing of the показват активност. And so the depressed brain is very underactive. Вижте този левия, депресирания мозък, как има една понижена активност. So, why do the imbalanced brain circuits lead to depression? Но защо тези нарушени баланси в мозъчните пътища водят до депресия? Because they increase inflammation by turning on the immune system. Защото засилват възпалителния процес чрез активизиране, чрез възбуждане на имунната система. So, anything that increases inflammation Затова, can increase depression. всяко нещо, което засилва възпалителния процес, то има възможност да засили и депресията. Study of 9,000 adults 9000 възрастни души са изследвани. looking at the amount of fast food and junk food that they ate. Наблюдавани са това какво ядат те, разни такива бързи храни, вредни храни. Candies, cakes, pizzas, donuts. Ето ги тук са избрани всичките пици, любимите ни хамбургери, понички, круасани, бомбони, кексчета. Found that those who ate a lot of junk food had 40% higher rate of depression. Тези than хора, those които who ядат didn't. тази храна, имат 40% по-високо ниво на депресия от тези, които не ги употребяват. Because the junk food is high inflammatory food. Защото тези храни, вредни храни, за които става дума тук, те се наричат храни, които водят до възпаление. Any amount increase the risk, but the more junk food, the more the risk. Всяко едно количество от тях, които приемаме, повишава риска. Но колкото повече ги употребяваме, толкова повече се увеличава риска от депресия. Smoking Пушенето. increases the risk of depression because it Разбира increases се, inflammation. пушенето е нещо, което повишава риска от депресия. Alcohol abuse, Злоупотребата с алкохол, drug abuse, злоупотребата с лекарства, с наркотици, добре. and adult onset diabetes Диабет, втори тип, също един рисков фактор, с 24%, increases the risk 24%. 24% го увеличава. Chronic pain. Хроничната болка. So if someone has depression, I'm going to ask you guys a question. Сега ще ви задам един въпрос. If someone has depression, does that mean Ако някой има депресия, какво означава това? that depression is sin, they are in sin, or they don't have enough faith in Какво God? значи това? Че тези хора нямат достатъчно вяра, или че това е грях, или че те са грешници, нямат достатъчно вяра? Yes or no? Да или не? Какво е вашето мнение? You're a smart audience. Много сте умна публика. Many people in conservative Christian groups in America В Америка сред много така общества и общества на вярващи хора, are told that християни, if they just had more faith, they wouldn't have depression. така има такова едно вярване, така им казват, че ако имат повече вяра, няма да имат толкова много депресия. And this is just a sign of the ignorance of the people who say that. Това е само показва една нетолерантност на хората, които казват това. So let's talk now about interventions. Сега нека да говорим за някои интервенции. Now that you guys understand all that's going on, Не съм сигурен, че разберете всичко това, което се случва.
We're going to talk about things you can do to prevent depression. Но ще говорим за неща, които вие може да правите, за да предотвратите депресията. Now, what is the number one most common treatment that people get when they get depressed and they go to the Според doctor? вас, кое е това нещо, което хората най-често получават, нали, като помощ, когато се установи, че имат депресия? Here in Bulgaria. В България какво се прави? What are they saying? Моля? Дианксит. Антидепресант. Antidepressants. Yes. Okay, Yeah. yes. Same in America. Say same in America. Да, същото и в Америка. Yeah. Antidepressants, that's right. Антидепресант. Yeah. How effective do you think antidepressants are? Как мислите, колко ефективни са антидепресантите? So I'm going to give you a cherry-picked population. You know what cherry-picked means? I don't know. Okay, we're going to give a very special population designed to give you the best results. Сега ще ви кажа нещо много специално, което ще изрази най-добрите резултати. We're only going to allow into our study Това е допуснато само в това изследване. people who have their first episode of depression Значи хора са прияти, в това изследване са прияти хора, които имат за пръв път диагностицирана депресия. or people who have been on medicine in the past that always got well. Или хора, които са били лекувани с антидепресанти и са имали наистина подобрение. Подобрили са се. When they were given a medicine. Само на тях са изпробвани тези лекарства, за If they които ще had видите сега. one time where they didn't get well on a medicine, they can't be in our study. Значи, ако тези хора са използвали лекарства и не са се подобрили от тях, те не са включени в изследването, което той сега ще ви представи. So we have a really primed group that's going to give us best results. Значи сега имаме една изключителна група от хора, които очакваме да ни дадат най-добрите възможни резултати. Now with that group, what percentage do you think will get well on antidepressants? Как мислите, от тази така избрана по специален начин група, колко биха така получили подобрение от антидепресантите? Какво е вашето мнение? 20%. 30%. 27%. 27%. And if you take, so 27%, Ето тук са 27%, които са получили наистина подобрение. 73% did not get well. 73% въобще не са получили подобрение от антидепресантите. Now if they take those who didn't get well and put them on a second antidepressant, 21% got well. Сега, вземали са тези, които не са получили подобрение и продължили се с тях това лечение и са се получили добър резултат при 21% от хората. And that group who failed both 1 and 2, they put on a third, then 16% got well. Тези хора, които са пропаднали, така да се каже, от първата и втората група, са ги сложили в третата група и на тях изследването вече показва едно подобрение с друго лекарство с 16%. And if they failed 3, then and they went on a fourth treatment, only 7% got well. И тогава са дали четвърто лекарство за останалата група, които не са се повлияли и положителният ефект е само 6,9%. And those who had to stop because of intolerable side effects, А тези, които са спряли да се лекуват поради някакви неприятни странични ефекти, you can see the first group only about 8.5% had to stop. В първата група само 8,6 са спряли. But with each treatment failure, not only did improvement go down, side effects went up. Но интересно е, че колкото по-малко е доброто въздействие на антидепресантите, толкова повече пък се увеличават страничните им ефекти и хората се отказват. So medications cause side effects because they circulate through the whole body, not just affecting the brain. Интересното е, че лекарствата, които се приемат като антидепресанти, те обикалят цялото тяло и оказват въздействие върху цялото тяло, а не само върху мозъка, като против депресията. Affecting multiple organs and systems. Така че те засягат много органи и системи в тялото. There's been studies that show that the serotonin antidepressants can alter language development if a woman takes them while pregnant. Значи има примерно данни, които показват, че антидепресантите, които стимулират образуването на серотонина, ако ги взима жена, която е бременна, това оказва влияние върху плода, който тя носи. Paroxetine can cause cardiac defects in a fetus. Някои други, като пароксетина, например, те оказват ефект върху децата, те могат да се родят с дефекти в сърцето. But there's no evidence that antidepressants cause any impact on autism. Сега няма никакви данни от всички тези големи изследвания, че антидепресантите водят до аутизъм
у децата. Тук такива данни няма. Antidepressants can be secreted in breast milk as well, so that can have a negative impact on nursing the Един baby. друг негативен ефект на антидепресантите е, че те могат да преминат в майчиното мляко. И така, че майката, когато кърми детето си, всъщност да го захранва и с антидепресанти. So let's talk about non-drug treatments. Сега обаче, нека да помислим малко за нелекарствените интервенции, лечението с нелекарствени средства. So the way I approach it, Така както аз го виждам, when I see someone with depression, когато when I see somebody in my office with depression, когато в моят офис дойдат хора с депресия, I think, what are the contributing factors in this person's life that has brought them to this place that they're depressed? сега аз като лекар първо искам да разбера какви са тези фактори, които са довели човека до състояние на депресия. Because there can be multiple reasons why somebody has depression. Защото има най-различни причини, които могат да доведат един човек да развие депресия. And anything that imbalances the brain circuits, Повтарям пак отново, че всяко нещо, което нарушава баланса на тези мозъчни вериги, anything that increases inflammation, всяко нещо, което увеличава възпалителния процес в тялото, so we need to look over the whole person's life at those places in each individual's life that needs addressing. затова ние трябва да видим всеки човек индивидуално, всеки така един момент в неговия живот, за да видим кое всъщност е причинило депресията. So psychotherapy, Психотерапията. that activates the prefrontal cortex, Тя активизира този челния дял, този префронтален кортекс. getting people to reason and think, Тя кара хората да почнат да мислят, да разсъждават. will help reconnect the salience network and turn off the amygdala. Това по този начин възстановява връзката на тази мрежа на значимостта и успокоява малко амигдалата. Moving the circuits back to their non-depressed state. По този начин връща нервните, мозъчните вериги в едно състояние, което човек имал преди да развие депресия. And when you calm the amygdala, you turn down the immune system and reduce the inflammation. Когато ние успокоиме амигдалата, тогава чрез нея се успокоява и възпалителния процес, и имунната система, и тя се успокоява. So this was a study looking at cognitive therapy on depressed people Сега, едно интересно изследване е направено върху депресивни хора. compared to controls. С едно сравнение с едни здрави хора, които нямат They депресия. looked at the amygdala activation Ето тук в ляво тази картинка, тук има активация на амигдалата. and the prefrontal cortex activation А пък тук по някакъв начин е активиран префронталния кортекс. before and after the cognitive therapy. Преди, изследването е направено преди психотерапията, когнитивната психотерапия и след нея. When they were in the scanner over here looking at the amygdala, Сега, когато те са намирани по време на изследването в скенера, за да се изследва тази амигдала, they gave them a very mild stressor. дават им някакъв стресор. Мъничък, не някакъв жесток, малък стресор. Here's what they did. Ето какво са направили изследователите. They showed them a picture of an ugly human face, Показали са им една картина на едно лице, ама наистина грозно лице. and they said, Им казват: that kind of looks like you, doesn't it? "О, това прилича на тебе." Now, the non-depressed people in the green dotted line, they laughed like you did. It didn't stress them at all. Значи хората, които не са депресирани, те се смеят. И хората, които са реагирали така, точно по този начин, станало им е смешно. Ето тук долната част. But the depressed people with the gray line, it was quite stressful, activating their amygdala. Обаче хората, които са в депресия, това изведнъж активира тяхната амигдала и тя реагира веднага. But the depressed people after cognitive therapy noticed normalization of amygdala response. След като обаче на тия същите хора им е проведена когнитивна терапия, този пик на амигдалата, това вече не съществува и те реагират почти като здравите хора. And then over here, they had them do a digit span. А пък в другият опит е трябвало да направят някакво Put those numbers in order from lowest to the highest. някаква логическа задача са им дали, тези числа да ги сложат в една логическа последователност. And if you're doing that, they can see the activation in the dorsolateral prefrontal cortex. Ако видят тази задача, тогава вие активирате челния дял на мозъка, защото той почва да мисли и да разсъждава как да ги нареди тия цифрички.
The control group in the dotted line, very robust activity. Ето е контролната група, веднага се активира челния дял. But the depressed group is sluggish in the gray line. Но долната линия на тези депресираните хора, тя не може да насмогне така бързо да се активира челната But кора. again, after cognitive therapy, normalization of the frontal cortex. Но след когнитивната терапия, кората на челния дял започва нормално да си върши своята работа и възстановява кривата, като на здравите хора. What about socialization? А какво да кажем за социализирането, за социалния фактор? An interesting study was repeated in two studies. Интересно изследване е направено. They took lonely individuals and compared them to socially connected individuals. Едно сравнение между самотни хора и социално свързани хора. And they looked at gene expression in their white blood cells. И са изследвали генната експресия в техните бели кръвни клетки. And they found 209 genes that were expressed in opposite ways. И са установили 209 различни промени в гените. And particularly the lonely individuals had genes that increased inflammation turned on. Интересно е, че при тези хора, които са били самотни, активизирани са тези гени, които отговарят за възпалението. But the socially connected people had the genes that increased inflammation turned off. Обаче при хората, които са социално свързани, при тях са активизирани тези гени, които намаляват възпалението. And this was likely related to, again, activation of the amygdala and the immune system. The lonely people. The lonely people. Yeah. Тези, които са самотни, при тях има такива гени, които активизират амигдалата. Another connection from last night. Нещо друго, което правим връзка с вчерашната лекция. The two main factors that give kids protection Двата главни фактори, които са в защита на децата, are the family member confidant and the family cohesion. Това е да имаш в семейството така връзка и да имаш някой, на който да имаш доверие. Those social relationships where they feel valued and cared for. И то да има една семейна среда, в която ти да се чувстваш оценен, да се чувстваш добре. They are better able to have calming of their stress circuitry. Тези хора, които живеят в такава среда, имат по-голямата способност да успокояват своята възбудена амигдала. Somatic just means physical interventions. Сега някои физически фактори. Exercise. Първо, упражнения. Exercise, when you exercise regularly, you increase insulin sensitivity. Редовните упражнения увеличават чувствителността към инсулина. Turns on all the brain neurotrophins. Възбужда всичките нервотрофични фактори в мозъка. These are proteins that are like fertilizer for your neurons. Това са едни протеини, които като че ли така подобряват функцията, захранват твоя мозък. So your neurons can sprout new connections and make new neurons quicker. Това води до по-бързото, повече връзки, създаването на повече връзки между невроните и създаването на нови неврони. And it increases mood-elevating neurotransmitters. Освен това, увеличава се нивото на тези невротрансмитери, които подобряват твоето настроение. Endorphins, enkephalins, and dopamine. Ендорфини, кефалини, допамини и така нататък. There was a study recently of 33,000 individuals followed for 11 years. 33 хиляди учени, хора са изследвани в продължение на 11 години. And 1 hour per week of leisure exercise. И тези хора поне един час на седмица са се занимавали с упражнения. Reduced depression by 12%. И с 12% се е намалила депресията при тези хора. Lifestyle changes like diet. Едни промени в начина на живот, особено свързани с храненето. There is a gene defect within the human genome. В човешкия геном има едни такива фактори, едни гени. Yeah, I know she's looking for it on here, but it's not on here. Да, аз гледам тук, обаче го няма, защото нещо, което не мога да го разбера. Някакви, some kind of genes. Да. Това не е честно, но както и да е. And this gene is required to metabolize folic acid from food into the form the brain needs. Това е някакъв ген в мозъка, който помага в нашия организъм, който помага фолиевата киселина, която приемаме с храната, да се метаболизира така, че да достигне във форма, която е възприемчива за моя мозък.
And the metabolized version of folic acid метаболизираната форма на фолиевата киселина is a required cofactor for your brain to make dopamine, norepinephrine, serotonin. тя е необходима като кофактор, в присъствието на един кофактор, за да се образуват тези необходими ендорфини, допамини в мозъка. And the unmetabolized form that we get in food, the unmetabolized form of folic acid we get in food, значи тази форма, която ние приемаме в храната, cannot cross the blood-brain barrier and get into the brain. тази форма, която не е метаболизирана, която ние приемаме с храната, тя не може да свърши тая работа в мозъка и от нея да се образуват тези невротрансмитери. If you have this gene defect, you can't metabolize it into the form the И brain ако ние needs. в нашето тяло имаме такъв дефект на този ген, който метаболизира тази фолиева киселина, ние няма да може от нея да се образуваме серотонини и други подобни хубави неща. And 50% of people with depression have this gene defect. Интересно е, че 50% от хората, които имат депресия, имат този дефект на преобразуването на фолиевата киселина. Simply treated by taking over-the-counter L-methylfolate. Затова много хора лекуват депресията с приемането на L-метилфолат. Директно. So avoid junk foods and eat a healthy diet. Avoid junk foods and eat a healthy diet. Да, значи трябва да избягваме тези вредни храни, буклучави храни, както се наричат, за да имаме добро психично здраве. Yes, several studies recently showed that the Mediterranean diet Много изследвания показват, че тази средиземноморска диета reduced the risk of depression 33%. с 33% намалява риска от развитието на депресия. Mediterranean diets and fruits, nuts, plants, fish. Тази средиземноморска диета включва плодове, ядки, риба, зеленчуци, зехтин, Olive oil. olive oil, yes. Yeah. And then sleep. Let's talk about sleep. Нека да говорим сега малко за съня. The brain is highly metabolic. Мозъка е един орган, който извършва много висока Very active. много Burns a активен, lot of energy. много енергия използва и много силни обменни процеси извършва в него. So there's lots of waste products of metabolism. Но се получават и много разградни продукти от метаболизма в During мозъка. sleep, your brain cells will contract Когато спиме, тези мозъчни клетки се малко посвиват and expel from inside the neuron the waste products of metabolism. и изхвърлят от себе си тези крайни продукти на обмяната, която се е свършила през деня. Into the cerebral spinal fluid to be cleared out of the brain. И тук така, тези мозъчни течности измиват и изхвърлят отпадъците навън. If we're chronically sleep deprived, Ако ние редовно се лишаваме от сън, then this does not allow for clearance of these byproducts of metabolism. тогава, значи, изчистването на тези излишни отпадни продукти не става пълноценно. Increasing both risk of depression and dementia as we age. Това увеличава риска от депресия, но същевременно увеличава риска и от деменция. Sleep disorders double the risk of depression. Тези проблеми с съня удвояват риска от развитие на депресия. Sleep apnea is a condition where when we're asleep we cover the windpipe and can't get air into our lungs. Това състояние, което е познато като апнея, сънна апнея, е състояние, при което се затварят пътищата, дихателните пътища. The diaphragm tries to pull air. Diaphragm Диафрагмата tries to pull in air. Опитва се да поеме въздух. But the tongue or the soft tissues are covering the windpipe. Обаче тук меките тъкани са покрили, са затворени и нищо не може да влезе в дихателната Oxygen тръба. levels fall. Намалява се нивото на кислорода. The brain stem alerts and you wake up. Мозъка се лишава от кислород и това го събужда. Enough to tighten the musculature. Tighten up the musculature where you take a breath. И се You wake up enough to breathe. И се събуждаш изведнъж, защото просто се задушаваш, нямаш нужда от кислород. And then you're in and out of stage 1 sleep all night. И така на такива едни порции ти преминава целия сън. So you don't get the deep restorative sleep. Така че не можеш да стигнеш до дълбоките фази на съня. And people who have this problem have more depression and gray matter loss in their brain. Тези хора, които имат този проблем, имат по-голям риск да развият депресия и да губят сивото вещество в своя мозък. But the good news is it all reverses when they treat the sleep disorder. Обаче, ако тази сънна апнея се лекува, тези неща са възвратими, възстановяват се, могат да се възстановят.
So other interventions eliminate toxins like alcohol, drugs. Разбира се, другия начин е това да се елиминират токсичните вещества, наркотици, алкохол. Now, how many have heard of Botox injections? Знаете ли, how many, yes or no? Have heard of it? Чували ли сте за ботокс, за инжекциите с ботокс? Have you heard of this? Чували ли сте за това? Yeah. It's been used to treat migraine headaches. Тези инжекции са използвани за лекуване на мигрена, мигренозно главоболие. Some people use it to try to diminish wrinkles. Някои пък използват друга цел, да намалят бръчките си по челото. It's basically a muscle paralyzer. Това е всъщност парализа на мускулите. But two recent studies show that injections of Botox Но две така скорошни изследвания показват, че инжектирането на ботокс reduce depression. намалява депресията. So the picture of the furrowed brow Ето тази картинка was linked to MRI scans. чрез изследване с магнитен резонанс. Remember the salience network? Remember we talked about the salience network Спомняте earlier? ли си как говорихме за онази мрежа в главата, в мозъка, която осъществява, която оценява значимостта на And this нещата? type of a worried brow Този начин именно на набръчкване на челото was associated with disrupted salience network and the inability to turn off the amygdala. е свързано именно с нарушаването на връзката, на правилното функциониране на тази вътрешна структура за оценка на значимостта и наистина един символ на депресията. When they gave the Botox injection into the forehead, Когато слагат такива ботокс инжекции тук в челото, the salience network reconnected and the amygdala calmed. интересно е, че по някакъв обратен път въздействат на амигдалата и тя се успокоява. And this is just showing the reduction in depression for those who got the Botox versus those who got a placebo. Сега, на тази картинка, според тази скала за оценка на депресията е установено, че тези, които получават ботокс, вижте как се намалява степента на депресията в сравнение с тези, на които им е била инжектирана плацебо. And then I'm going to talk to you about transcranial magnetic stimulation. И сега искам да ви кажа няколко думи за транскраниалната магнитна стимулация. This is a strong electromagnet. Това е един силен електромагнит. This is as strong as an MRI magnet. Това е един силен като магнитен резонанс, толкова силен. And this device delivers pulses of magnetic energy right across the cranium. И ето този апарат изпраща магнитни импулси през черепа до мозъка. There's no IVs, there's no drugs. Тук няма лекарства, няма IV. Intravenous. Значи тук няма нищо, не се слага контрастно вещество, не се слага нищо. Patient is awake and alert the whole time. Пациента е буден през цялото време, той е в съзнание. Treatment lasts about 37 minutes. Цялото лечение трябва около 37 минути. And what happens is the magnetic energy pulses across the cranium and activates the frontal cortex. Ето тези магнитни вълни преминават през черепа и активират мозъчните центрове. And this is an actual MRI scan. Ето такъв един магнитен резонанс. Това е PET scan. And this is the dorsolateral prefrontal cortex being activated. Ето е тук тази бобина, която създава този магнитен импулс, а това е именно тази фронтална част на мозъка, която се всъщност активира. And the way the brain is wired, и както мозъка се задейства, when you activate the frontal cortex, когато се задейства този челна част на мозъка, it activates the anterior cingulate cortex. Активира се и вътрешните части на мозъка. And the anterior cingulate cortex then calms or turns off the amygdala. И тази връзка между активирането на челния дял на мозъка, тази сингуларна част на мозъка, всъщност накрая резултат е успокояване отново на амигдалата. So this treatment moves the neural circuits back to their non-depressed state of functioning. Отново тези мозъчни вериги се възвръщат към състояние, което е както при недепресираните хора. And then spiritual interventions. Сега, някои духовни въздействия. Dr. Newberg and his group, доктор Нюборг и неговата група установява at the University of Pennsylvania, в университета в Пенсилвания, took individuals 65 years of age and older, взимат хора, които са на 65 години и по-възрастни, and had to meditate 12 minutes a day и те медитират по 12 минути на ден on a God of love. върху Бога на любовта.
for 30 days. За 30 дни. Before the study began, they took MRI scan measuring the size of the anterior cingulate cortex. Преди да започне това изследване, са им направени, магнитен резонанс им е направен, като се изследват именно тези части на мозъка. And they took baseline measures of heart rate and blood pressure. Разбира се, едновременно им изследвано и кръвното налягане, и сърдечната дейност. Which is a measure of stress or amygdala activation. Което пък говори за състоянието на амигдалата. And they did memory testing. И също така са правили тестове на тяхната памет. At the end of 30 days of 12 minutes a day meditating on a God of love. Значи 30 дни подред по 12 minutes a day. 12 minutes a day. 12 минути на ден, продължение на 30 дни, те са медитирали върху Бога на любовта. They could measure growth in the anterior cingulate cortex in the MRI. It was larger. Те са установили, че тези участъци са станали по-големи в кората на главния мозък. And their heart rate and blood pressure was lower. Намалило се кръвното налягане и сърдечната дейност се успокоила. Because when your anterior cingulate cortex fires, защото когато вие намалите възбудния процес в тази част на мозъка, тази цингуларна област на мозъка, this is where you experience love and empathy and compassion. Тук изпитвате любов, състрадание, милост. It turns off the fear circuits. Тогава тези кръгове, които са възбудните на амигдалата, те се успокояват. Love casts out fear neurobiologically. А любовта потиска страха биологически. And they had a 30% improvement in memory testing. Интересно, че те са имали 30% подобряване на паметта от този тест. Then they had another group meditate on an angry God, wrathful God, punishing God. Тогава и за друга група, които пак в продължение на 30 дена са медитирали така, но с представата, че има един лош Бог, един наказващ Бог, един гневен Бог. For 30 days, 12 minutes a day. Пак отново, по 30 дни, продължение на 12 минути на ден. No growth in the anterior cingulate cortex, no improvement in blood pressure or memory. Интересно е, че тогава няма промени тук в този част на мозъка, няма промени, кръвното налягане си остава високо и също така и сърдечната честота. Then they had another group meditate on nothing. Взели са и трета група. Just empty nothing. Те просто не са медитирали върху нищо. And they showed benefit. Интересно е, че и те са получили някаква полза. But not as robust or not as large as those meditating on a God of love. Но не толкова голяма, колкото и тези хора, които са медитирали върху Бога на любовта. The healthiest worldview Така че най-здравословно е is a God of love and beneficence and compassion. Да медитираме, да имаме представа за един Бог, който е Бог на любовта, на състраданието, на милостта. The next healthiest would be believing in no God as long as you're a compassionate and an altruistic person. Другото така не чак толкова успешно, но все пак успешно е, когато ти може би не вярваш в Бог, но ти самия си човек алтруист, който си готов да помогнеш, да дадеш, да бъдеш полза на другите. The most unhealthy worldview Но най-нездравословният така светоглед е angry, punishing, fear-inducing God concept. Когато в моята представа аз си мисля за един Бог, който е наказващ, жесток, лош, гневен и така нататък. Study of older adults Едно изследване върху възрастни хора, looking at volunteers, people who volunteer in their community compared to those who don't. което сравнява хора, които работят като доброволци, срещу такава една група, които не работят като доброволци. Found that the volunteers live longer, оказва, че доброволците живеят по-дълго, have less disability, имат по-малко такива инвалидизации, less depression, less dementia, stay out of nursing homes longer than those who don't volunteer. по-малко депресия, по-малко depression, And stay out of nursing homes longer than those who don't volunteer. Live independently longer. да, самостоятелно живеят по-дълго, не са зависими от другите, значи са по-здрави. So depression is debilitating illness that damages the entire body. Значи, депресията е едно нещо, което засяга цялото тяло. Antidepressants alone are often ineffective. А обикновено антидепресантите, използвани самостоятелно, са недостатъчни наистина за реалното лечение на... There are a variety of non-medication interventions that are very helpful in treating depression. Има много нелекарствени средства, които могат да бъдат полезни за лечение на And the депресията. treatment should be individualized, meaning each case should have its own unique treatment course for their needs. И освен това, при лечението всеки човек трябва да бъде лекуван индивидуално, защото всички сме различни и индивидуални са нашите проблеми. Thank you very much. Благодаря ви много.
Congratulations, Tim. Благодаря много на нашия лектор, доктор Тимъти Дженингс, на нашия преводач Гергана Гешанова. Благодаря ви също и на вас, че бяхте толкова мила и търпелива публика. Надявам се, че ви е харесало. Не знам дали ви се стори сложна нашата материя, но във всеки един случай можете да си закупите книгата на Тимъти Дженингс. Тя е заглавена "Може ли да е толкова лесно?" Продава се отвън на спонсорирана цена от 4 лева, така че ако имате желание, можете да се снабдите с нея. Ще ви очакваме утре отново тук в нашата зала. Искам да напомня, че утре имаме 2 лекции. Едната ще бъде от 17:30. Тя се нарича "Мозъкът и напредване на възрастта". От 19:30 ще имаме втора лекция "Зависимостите и мозъкът", така че сте сърдечно поканени на тях също. Моля тези от вас, които имат желание, да си попълнят анкетните карти и да ги оставят на нашите разпоредители.